Теб, нашата сестра. Ще те видим ли отново до края на вечерта? Да, разбира се, имам още изненади. Подкрепиш ли нашата идея? Моля? Подкрепиш ли нашата идея? Да, разбира се, точно за това съм тук. Добре, Деси, ще те очакваме да я аплодираме. Деси, става! И така, дами и господа, Деси Слава ще се появи. Сигурен съм още в нашото шоу. Още веднъж привет от столицата на благотворителността. Нови Хан!